Дани, можеше да изкараш нещо малко по-секси. Малко ли ти беше? Уважаеми зрители, вие сте с Терминал 7 и жените говорят, а следващите ни гостинки са истински секс символи на годината. Аплодисменти за Адриана, Мартина Узанова, Бояна Маринова и Анита. Ей, ще умра в това предаване, направо. Дани, въобще не ви е лесно на нашия бенд тук. Само жени и то красиви. Котенце, обичам те. Честит имен ден. Сега се сети, Сега нали? се сети. Нищо, аз песен съм И подготвен. ние ще се присъединим. Честит имен ден на Цвети. А на вас добре дошли тук при нас. Как се чувствате? Секс символи вече титуловани. Порасна ли ви самочувствието? Се чувствам страхотно. Сега, ти си секс символ на 2014 година. Да. Бояна е секс символ Бояна в модната моден сфера. секс символ. А те са в музикалната сфера. Да. Всъщност трябваше да си поканим Николета Лозанова, защото тя е секс символ в областта на телевизионните водещи. Така ли? Аз Да, мислих, че ти съжалявам. си секс символ на телевизионните водещи, майче. Така че не трябваше да си поканим, ще да ни е пълна колекцията. За нея казва, че двойничката Двойничката на Николета Николета Лозанова. Иначе ще ни донесеш ли Николета, за да видим сега има ли някаква прилика между Бояна и Николета? Къде да ви я сложа, Николет? Ами до Бояна. Тук до мен. Нали знаеш, че ми е приятелка? До мен. Така. Ще трябва да първо да ви премерим как сте на височина. Ами, Да, и аз да По-височка ли видим. си от нея? не мисля, че съм по-ниска. Жени сега ще нападне жестоко тогава. Тя никак не си пада по ниските моделки. Николета малко умалена тук. Омалена ли е? Или това ли е реалният ръст? Реален ръст е това. Така ли? Аз мисля, че ако си сложиш ни А, токчета, да. ще бъдеш Малко точно токчета и колкото нея. трябват. Добре. Секс символи. Искам сега аз първо да ви питам вас. Как се възприемате като секс символи? И въобще, какво е за вас да си секс символ? Какво е? Зависи и в Правиш какво хубав отношение. секс? Не само. Да. Аз съм сексапил за една жена. Не е само визия, какъв секс правиш. Това е един тип излъчване. Поне лично за мен това включва и интелигентност, и някаква доза образованост все пак. Просто защото когато една жена си отвори устата, по някой път може да чуеш такива неща, че цели сексапил за 2 секунди да се изпари. Аз съм на това мнение. Да си секси умна е перфектно. Искаш нещо да кажеш, че е невъзможно ли? Малко те усещам, че... Не искам да кажа, че е невъзможно. Просто винаги съм смятала, че за да си секс символ, трябва да правиш много хубав секс. Много елементарно решение. Не трябва ли да излъчваш секс? Няма значение какво правиш. Те двете са секс символи в музиката. Да. Вашата музика предизвиква ли желание за секс в хората? Не, по-скоро категорията е... Извинявам се, категорията е... Ставаше въпрос за певици, нали, сред певиците музикален секс символ. Ти мисля, че за поп... Да, за по-парче. За поп-парче... На италиански. Италианската музика винаги е била Преди, най-хубава. трябва ли една жена да има много подобрения по себе си, за да бъде сексапилна и да излъчва сексапил? Аз не мисля, че трябва да има много подобрения по себе си. Вие сега нямате ли подобрения по вас? Ами, нали, може да говорим индивидуално. Имаме. Така. Погледнах я. Признавам. Аз лично нямам. Аз съм наградена. Добре, ти сега като се облякла така, спортно, как ние да преценим колко си секси всъщност? Значи... Нито можем да според мен- преценим дали имате подобрения. Ами, според мен сексапила на една жена не трябва да идва само от тялото, а и самото излъчване, очите, погледа. Я ни погледни секси тогава. Ако искаш да ни го погледнеш Една камера. Ето в тази камера, камера. Има една Моля камера, ти се там да погледни погледнеш секси. секси. Значи аз не мога да Айде си и Мартина мъркна да го направи, защото тя е секси именно на 2014. Мартина, как гледаш, когато искаш да впечатлиш някой мъж? Повдигаш ли гледам? веждата? Ами да, правя го. Правиш ли го? Неусетно. Но така, смятате когато ли, трябва да го че направя имате- нарочно, няма да ми се получи със сигурност. Защото и мен ми става смешно. Добре, дайде към Дани. Сега виж Дани така, както е седнал, ще ти се получи естествено. Така ли? Дани ти я вдигна вежда, защото нея не знам, не видях. Добре, момичета, сега обаче с тази титла, нали знаете, че почват много сериозни отговорности. Това означава, че винаги трябва да изглеждате перфектно, винаги трябва да сте секси, винаги трябва да отговаряте на очакванията на хората. И на желанията. Чакай сега малко. Шегувам се. Трябва да са предизвикателни и секси. Не е казано, че трябва да... По избор, момичета, в смисъл, който си изберете. Няма ли да ви е сериозен ангажимент? Вече не може да ходите по Анцунг,
рошови коси или вързани на опашка. Как ще се справите с тази задача? Знам лично аз не се притеснявам да ходя и плански, да се чувствам секси. Ти пак Ти се по чувстваш много секси. невидно изражение, така не знам. Тя въобще не ми прилича на секси. Тя ми прилича на бебе. Много детско излъчване. А смятате ли, че имате така особено влияние върху мъжете? Усещате ли го? Когато контактувате с мъже, усещате ли как въздействате на мъжката част? Всяка красива жена има влияние над Вие трябва да имате много повече от една красива. Дали си с титла секс символ или без титлата, нали, все пак начинът, по който изглеждаш и по който се държиш с един мъж, това оказва влиянието, не е означение титлата. А след като получихте титлата секс символ, почнаха ли неприлични обаждания, оферти? Пари предлага ли си? Ами какво? Мислех да кажа, че и преди, нали, преди титлата и след титлата. И след титлата ги има. По същия начин, да. Ау, колко са неприлични предложенията? Неприлични предложения? Ами в нашия шоу-бизнес, нали, аз мога Много с са. Адриана да го Много неприлични. Да, двойки, тройки, някакви такива глупости. Някакви цифрови. Кой каза браво? Кой се А по-нататък стигате ли се? А добре, това има ли някакво измерение в цифри? Не. Тоест офертата е еднопосочна, така ли? Няма цифрово изражение? Някой път предлагат пари, някой път просто така. Просто така за спорта. Ти обвини всъщност... Приемаш ли предложения или ги отказваш? Елена Не, такова, отказвам. че е платено момиче. Това принципно просто тръгна една клюка от някакви нейни изказвания, които някой чул аз какво съм казала и стана страшен скандал според мене, който до голяма степен беше преувеличен по тази Ти тема. стоиш ли за думите си, че това е така? Ама аз не мога Че да си знам дали чула? това... Да, съм чувала някакви изказвания, но това не е било конкретно изказване, където тя е казала, аз взех от еди кой си човек, еди колко си пари, за да преспа с него. Просто говориме за намеци и други неща, които аз така или иначе не съм ги пускала в пресата или не съм ги коментирала медийно. Просто теб са ти сложени в устата Еми тези да. сърци. Да. И стана скандал. А с нея изчистихте ли си отношения? Не, аз сте нямам имали никакви отношения с повод нея, да че да говорите? трябва да чистя каквото и да, така че... Не, това ако го хвърлиш за някой, че е платен, не е много приятно. Ако за теб го кажат, на теб добре ли ще ти? Не, имам предвид, че аз не съм го хвърляла първото, което и второто, което не смятам, че трябва лично с нея да се виждам или да чистя някакви отношения, защото аз с нея нямам никакви отношения, че да има какво да чистим лично и да обсъждаме и да... За някой друг от вас говори ли се подобни неща, че сте платени, че сте на повикване? Аз мисля, че в нашата сфера за всички се говори. И това не е тайна. Абсолютно за всички се говори. Дали някои го правят или не го правят, сега не може да отговаряме за хората, може да отговаряме за себе си, да си кажем. Да. Аз чух една клюка за Бояна, че била много близка с Ники Михайлов. Колко да е близка? Това вярно ли? Те оттам тръгнаха и слуховете. Кажи, никой не Бояна, го има ли знае. нещо общо? Имала ли си някога контакт с Ники Михайлов? Познавате ли се? Виждали ли сте се по разни заведения, Да, вечерни, не мога да нощни? отрича, че не сме се засичали в заведения, но... И случайно Комуникация? сте вечеряли в обща компания и сте си говорили, нали? После да си пътувала на някоя далечна дестинация. Не. Например, в една кола са били или в един самолет. Това не знам. И после в един хотел. Но в различни Чакай да чуем стаи. сега. Не. Абсолютно искам да отрека тези слухове. Тоест няма причина. Да не кажа, че всяко второ красиво момиче я свързват или с Ники Михайлов, Валери Божинов или някой друг. Аз, Валери, да не пита, имаш нещо? Не. Чакай, че ти отрека за Ники. А пък за теб чух, че си има взаимоотношение, че си била гадже в момента на бившото гадже на Бориса. Да, и аз това нещо го четох, това са абсолютни глупости. Единственото нещо, което разбрах в последствие, е, че това момче е тренирало в същия фитнес в Атама, в който и аз. И той самия явно е бил доста учуден от тези слухове, както и аз. Имате ли си сериозни гаджета? Аз да. От 8-9 години вече. В Италия живеем заедно. Не те ли ревнува, че си секс символ? Не се ли притеснява Ами, от това, не. че Той ще за започне него да важно бъдат това да оферти? съм щастлива. Това е. А вие, момичета? Аз нямам, аз съм свободна. Ти си, тя е свободна! Уважаеми мъже! Ти като на търк. Свободна е, почва. Ами трябва да е ясно. Секс символи не може да са свободни. Така е, така Трябва не да би са трябвало. много заети, трябва да са Ние много дечките, ангажирани. как Аз сте се откъм? присъединявам към Бояна и аз казвам, че съм свободна. Тук две свободни. Мартина, интересно при теб как стоят нещата? При мен не мога да кажа, че съм точно свободна. Отскоро имам взаимоотношения с Но един не е човек. свилен на, Не, на Тютюнджиева, е някой друг. А известен ли е?
Това е известно. Не ми се коментира в момента. Добре, майче, искам да импровизирам Точно ми нещо. стана интересно. Искам да импровизирам нещо, обаче Дани ще трябва да ми айде. помогнеш. Добре. Значи, естествено, че една жена, когато е секс символ, когато ходи по улицата, трябва да се движи много секси. Аз мисля, че си искаш Искам- хоро да играят, а ти сега ще искаш да Е, дефилираш. нали са секс символи? Какво хоро? Ама цветница е, все пак. Дайте Пианото едно се чува вътре готино парче в студиото. и тези прекрасни секс символи да минат покрай вас. И да видим Добре. кой ще ви Много направи Нека да най-силно минат впечатление. по няколко Нека да пъти. минат. Заповядай. Да. Ами ти си Разбира се. в края. Заповядай. Опа, тук има тигрица. Малко ще е трудно. За секс Еми, символи момчета, малко се слушаме ви притеснявахте. сега. Даже доста. Малко се притеснявахте, но пък се справихте блестящо. Дай да Страхотни. питаме бенда как бяха. Сега мъжете имат думата. Не, няма да кажа. Всички момичета са прекрасни. Няма да кажа коя е Не, кой аз или не коя не е искам кой. коя. Просто впечатлиха ли ви? Страхотни, аз си обърках солата. Аз мисля, че единственото, което ни липсваше е да бъдат по-бански. Това По-бански, ще да бъде По-бански. много силно. Да. Следващия страхотни. път ви искаме по-бански. Тогава. Момичета, много ви благодарим. Мерси, че бяхте наши гости. Бъдете все по-секси, все по-секси. Отработете походката, позата, ръцете, погледа. Малко се притеснявахте, но може би, защото ви е за първи път. Ако искате някакви съвети, Жени с удоволствие ще ви ги даде. Винаги има Аз първи нямам път. нищо общо Винаги с има секс първи път. символите. Моля, моля. Ма може да ги научиш на походка. Да, ще ви науча. Обещавам. Ако някъде нещо не видя както трябва да бъде,